Сега по-конкретно да говоря за това, че всеки има право да прави каквото сметне за добре. Аз нямам доказателства лично, че Ивелин Михайлов лично той е подписвал или се е договарял с хора. Това не означава, че той по някакъв начин не участва в измамите. Защото по неговите приказки и Бойко Борисов, и Делян Пеевски, които не подписват документи собственоръчно, ами чрез поставени лица, извършват измами. Това е, което аз се задавам като въпрос в главата. Защо всеки път, когато става въпрос за така познатите наши престъпници в България, знаем ги всички кои са, всички плюем и обвиняваме, че са такива, справедливо. Тогава срещу тези обвинители, които размахват пръст и казват: тези са престъпници, давайте да ги свалим. Когато срещу тях излезе с някакво твърдение, без доказателство, без собственоръчен подпис от която и да е страна, казват: дайте доказателства. С мен договор не са подписали. Конкретно в момента е Ивелин Михайлов. Той може да е всеки. Така че аз си задавам все повече въпроси около партия Величие, около партия Меч. Аз никога не съм имал доверие на тази партия. Може би в началото нямах лошо мнение, но след определени ситуации, които най-вече след един разговор, който бях свидетел на него, мога да кажа, че аз на партия Величие няма да си дам на партия Меч няма да си дам гласа за доверие, защото те правят същите покупко-продажби на гласове, както всички останали. За Меч съм сигурен, че съм го чул, за партия Величие не съм сигурен, че го правят, не мога да кажа, но ако и те го правят, могат да загубят отново моя глас. Така е.